Доста бях учуден. Аз очаквах, че общинските съветници ще вземат едно разумно решение, ще почитат най-малкото паметта на Никола Манев, за да не говорим, че ще подменим един от символите на миналото, но за жалост нещата са такива, каквито са. И в Черпан нещата се случват трудничко. Но ние няма да оставим нещата по този начин. Просто този въпрос няма да го оставим така. Още може би на следващата сесия ние ще предложим една временна комисия, която ще работи 3, 4, 5 месеца според това доколко и как ще може да се свърши работата. И ще обхванем пълен сектор от улици в община Черпан. Преди всичко символите, които са останали от комунизма. В тая посока, в която сме тръгнали, ние ще продължим работата. Ами може да се каже, че една трета от улиците в Черпан не са сменили наименуванията си и са останали с старите си наименувания. По този начин ние ще създадем една основа, върху която следващия мандат, пък аз съм убеден, че следващия мандат ще бъде на ГЕРБ, ще можем върху нея да изградим това, което искаме да направим. По отношение на това какво мисля аз като кмет, аз мисля, че когато трябва да се прави такава промяна, задължително хората трябва да бъдат питани и то по начин, по който е най-демократично и най-демократичният начин за мен това е референдум. Още повече местен референдум, още повече нашата община вече има опит, когато село Яворово искаше да премине в община Стара Загора. Тогава една част от хората, които живеят там, не бяха съгласни, но другата част, по-голяма, бяха съгласни. Те си дадоха своя вот и в крайна сметка село Яворово вече е в община Стара Загора. Така че аз смятам, че гражданите на нашия град могат да кажат какво искат и какво не искат, защото ние, въпреки да сме избрани от тяхно име, аз и общинските съветници, нямаме право да решаваме такъв въпрос от тяхно име и да го решаваме така набързо. Аз смятам, че бюджета, който ще бъде изхарчен, няма да бъде толкова голям, защото комисии ще има само в града. Ние няма да питаме хората от селата, тъй като тях това не ги касае всъщност. Комисиите ще бъдат само в града и ако наистина хората искат доброволно да участват в тези комисии, те могат да се откажат дори от възнагражденията си, ако ще работим за кауза. Нали? Това е каузата, за която работим. Аз не съм защитник на този или на онзи, нито съм защитник на Георги Димитров, нито на Никола Манев. Това са хора във времето, които по някакъв начин са вършили нещо, дали е било добро, дали някой го одобрява, дали не го одобряват. Нали? Въпрос на исторически прочит, въпрос на виждане на всеки човек, но в крайна сметка смятам, че най-справедливо и най-демократично е хората да бъдат питани.